Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Защо е важно да се гласува в неделя и то с памет? Спомняте ли си Стоян Мавродиев, тази одиозна фигура, бив шеф на Комисията за финансов надзор, бив шеф на Държавната банка за развитие с заплата от 36 000 лева през 2017. Същият Мавродиев беше отпуснал 75 милиона лева кредит на едно скромно дружество и дори Бойко Борисов беше принуден да го уволни. А Мавродиев беше споменат в калната история с Брендо и е бил смущаващо чест посетител, гост на Цветан Василев в КТБ. Днес Европейският съд по правата на човека осъди България да плати на журналиста Росен Босев 3000 евро за причинените му морални вреди, защото беше съден от Мавродиев, на когото не му харесало. Какво каза за него преди години журналистът тогава от Вестник Капитал? Пред Нова телевизия Росен Босев каза: Стоян Мавродиев използва Комисията за финансов надзор, за да репресира Капитал и Дневник. Мавродиев има отношение към схемата за пране на пари, по която подсъдим е Евелин Банев Брендо. Чрез свои действия той е улеснил изпирането на сума, придобита от наркотрафик, казва Росен Босев, което вбесява Мавродиев. Но особено важно в днешното решение на Европейския съд е не само, че слага на мястото му Мавродиев, но и отива още по-далеч. Съдът казва, че съдията от Софийския градски съд Петя Крънчева, ето е, която осъди на 1000 лева глоба Босев, не е била безпристрастна по делото за клевета срещу Босев, заведено от Мавродиев. След като чухте какво казва Европейския съд за съдия Крънчева, вероятно няма да бъдете изненадани да чуете, че днес Висшия съдебен съвет, съдийската квота, не можа да сформира мнозинство, за да разгледа резултатите и бъдещето на Комисията по разследването на влиянието на прословутия нотариуса върху съдебната система. Влияние, от което са се възползвали мнозина, както показват случаи като този с осъдения Мавродиев, или по-точно присъдата за България по повод Мавродиев. А иначе и още една българската тема, преди да влезем в световните. Столичната община се отказва от част от промените в движението в района на НДК. Става въпрос за реално последната неизпълнена част от реорганизацията, двупосочното движение по Фритьоф Нансен. За пръв път от български политик се чу: сгреших. Извинявайте, ще се съобразим с критиките. Това каза кметът Васил Терзиев днес пред BTV. Той допълни, че ще бъде въведена временна организация на движението в района на НДК и то няма да включва двупосочно движение по улица Фритьоф Нансен, като Терзиев допълни, че не е доволен от новата организация на движението. Все пак аз пък мога да добавя, че е очевидно, че промяна трябва да има и както винаги ще има недоволни. Но много по-важно разкритие направи днес след обед кмета Терзиев. Разкритие на чийто фон? Скандала с раздадените от Фандъкова безплатни карти за паркиране в синя и в зелена зона изглежда като кокошкарска история. Терзиев обяви данни от проверка на 24 обществени поръчки на стойност 204 милиона лева, обявени от предишното управление на София. Одитът е показал, че от тях 21. От 24, 21 са незаконни. С две думи, става въпрос за строителството на пътища, на детски градини, на ВИК мрежа и каквото още може да предизвика обявяването на обществени поръчки в София. Кметът казва, че ще бъдат спрени всички опоръчени поръчки от времето на Йорданка Фандъкова и ще започне работа по нови процедури по тези поръчки. А иначе, има важно качествено развитие в агресията на Русия срещу Украина. Вчера Украина, вижте, атакува руска ракетна установка С-300 край Белгород, вероятно с американски ракети «Хаймарс». Това стана буквално часове, след като президентът Джо Байден даде разрешение да бъдат използвани доставените от Съединените щати оръжия и боеприпаси за поразяване на цели в ограничен район на руска територия и то в съседство с украинската Харковска област. Унищожени са най-малко две пускови установки и няколко спомагателни машини, да ги наречем така, всъщност камиони. Ще ги видите сега. Не е изключено тази установка да е служила като система не за противовъздушна отбрана, а като нападателна. Руската армия редовно изстрелва модифицирани ракети С-300 по Харков и в района. Особено шокиращо е това.
че в тоталната си война срещу Украина, вижте, Путин цинично обстрелва през нощта жилищни сгради, когато хората са в тях, а през деня, както показа случая с обстреляния строителен хипермаркет, руснаците обстрелват обществени сгради, за да има възможно най-много жертви. По повод на вероятното използване на Хаймарс от украинската армия, рускоязичният телеграм-канал Карти коментира със сарказъм поведението и по повод руския диктатор. Та Карти пише: Путин се бори срещу НАТО толкова много години и в крайна сметка стигна до момента, в който оръжието на НАТО удрят военни цели в Русия, а Русия не може да отговори на самия НАТО. Какво е това, ако не е победа на един велик геополитик? Да отбележи освен това, това е важно. В интервю за списание Time президентът Джо Байден казва, че мирът в Украина не означава непременно страната да се присъедини към НАТО. Мирът ще изглежда като гаранция, че Русия никога, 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 повтаря го 4 пъти, няма да окупира Украина. Така ще изглежда светът. Това не означава, че украинците ще бъдат част от НАТО. Това означава, че ще имаме връзки с тях, както и с други страни, така че да доставяме оръжие, за да могат да се защитават в бъдеще, казва президента Джо Байден пред Тайм. На фона на опитите на Кремъл да провалят швейцарския мирен форум за Украина, стана ясно, че вицепрезидентката Камала Харис и съветника по въпросите за национална сигурност Джейк Съливан ще представят Съединените щати на мирната конференция в Швейцария на 15 и на 16 юни. В самата Русия има основание за напрежение, защото властите започнаха постепенно да вдигат данъците за гражданите и за бизнеса, за да могат да финансират военните разходи. А това също е много важно. Съпруги и майки на мобилизирани протестираха пред Министерството на отбраната в Москва. Някои от тях са коленичили в искане мъжете им да бъдат върнати по домовете. Затова пропагандата и репресията са на максимални обороти. След Алла Пугачова, Лайма Вайкуле и десетки други хора на изкуството дойде ред и на Андрей Макаревич, основателя на известната и в България по време на социализма съветска група Машина Времени. Той вероятно ще бъде подведен под отговорност за предателство, екстремизъм и всичко, каквото може да измисли руската прокуратура, защото в разговор с телефонен провокатор, пренкер, който се е представил за Зеленски, музикантът е казал, че подкрепя Украина. Сега Путин няма нужда от Пугачова, Вайкуле, Макаревич. Той обича ето такива групи, които пеят, че ще влязат с танкове в тези държави, които са останали извън границите на Съветския съюз. Защото, чуйте добре, трябва да бъде възстановен руски мир. Точно така, руски мир. Кой в България иска мир, руски мир? И като преход към българските теми и влиянието на руските хибридни атаки върху българския политически живот, нещо много интересно, последно от BBC. Ако публиката в България не може да си обясни изненадващи промени в позициите, приятелския огън от общественици, медии или както ги наричам пазителите на демократичните скрижали, ето обяснение в съвместно разследване на медиите Медуза и важните истории, признати в Русия за нежелателни организации, се разкрива, че кремълската пропаганда се опитва да въздейства върху опозиционната руска аудитория чрез Медуза и Дожд. Пропутинската пропагандистка организация Диалог се опитвала да популяризира своите послания, наративи сред читателите, за които е ясно, че се противопоставят на действията на руските власти. Въпросът е, кой поръчва в България приятелски огън? Затова, какво е значението на избора за европейско семейство на Демократична България в Европарламента? Къде са идеите и къде са сметките при събирането на мнозинства за членове на Еврокомисията и за председателка на Еврокомисията? Ще говоря с Елисавета Белобрадова, кандидат за евродепутат от ППДБ. Добър вечер! Здравейте! Благодаря, че сте с нас. Ще говорим и какви са причините за недоволството от дейността на европейските конституции, както и за вашия моноспектакъл за свободата и смъртта. След Делян Пеевски вчера, днес и Христо Иванов реагира на засилената пропутинска вербална активност на Румен Радев, като каза, че той, Радев, се опитва да налива гласове към Възраждане. Това е недостойно за български офицер и безотговорно за български президент, казва в Бургас Иванов.
Какъв е залогът на вота в неделя и защо промяната в България беше атакувана от различни позиции, включително и приятелски огън, включително и руски хибридчици, водени от Радев? Затова и кои са простите въпроси, които постоянно трябва да бъдат повтаряни в тази кампания, ще говоря с Явор Божанков, кандидат за депутат от ППДБ. След серията смени на собствеността в мейнстрим телевизиите, след знаковите казуси Волгин и Хекимян, след умишлената отрицателна продължение на години селекция на съдържание и на екипи, както биха казали политиците, незаобиколим става въпросът за отговорността на медиите за състоянието на обществото. Затова ще говорим с Джуди Халваджиян, продуцент на Господари на Нета, приемник на култовите Господари на ефира. Две думи за времето сега, на фона на кадри на живо от прекрасната Пулия, Италия. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, или не слушате в Spotify, да кажа, че България утре ще бъде слънчево. Около и след обяд на много места в Западна и Централна България ще има краткотрайни валежи, грамотевици и градушки. Максимални температури 28-33 в София, около 28 градуса.